Трябва да съм бърз. Трябва да продължа. Трябва да запомня. Никога да не тичам зад някакъв си пич с ракия на багажника. Трябва ми доктор. Трябва да продължа да тичам. Аре, кой гледаш спотаряк? Няма да гледаш. И това е проваления актьор, който може да си изиграе до края ролята. Ако искате има заместник, новия заместник ето. Тя ли да се бъде? Такива сега. Да, аз да. Чета мат. Искат някакъв дядо за пенсия са. Ето ги. Това е слово Poinele, poičanca, sa ščerveni kljunčanca. Poinele, poičanca,